Айде, тръгна. Ти може да изкарнеш. Здравейте, ето, здравейте. Днес ще ме научи как се прави лоб шоуит. Правите така. Чакай. Копален леко фото. Да, сега да ги науча днес. Чакай, бе. Аз ще ги науча днес. Сега ще ви покажа още един трик, който се нарича права мола в капине. По момент да намерим. Който го намери, за да го се намери. Сега. Сега скарам. Ние ми така как скачаме до кейборд. Добре, чакай. Чакай да направим молила. Чакай, бе. Абе, стига, бе. Ай, стига, бе. Не! Али! Мамно си шейба. Има на копен. Снимай, че сега. Стана вече минута. Тейка диски. Но тека. Бре, Санка, дай. Строи целуйте, бе. Какво? Строи целуйте. Снима ли го? Не съм спрял. Чакай, дай пак нов.